Какво става, хора? Аз съм Неутрон Хикс и днес отново ще играем Happy Wheels, четвърти епизод. Днес ще играем отново Брауз левели и най-вече днес ще играем Пого, защото това ми са любимите неща. Най-добрите левели, Challenge Part 1 и нека да започваме. Така и се изстрелваме Джастин Бибър. Опа, нещо чупи ми си главата. Рестартваме го. Добре, се приближим по-близо. Добре, ери! Влезахме в Джастин Бибър. В нуб сме. Добре, в най сме. Бива, ама... хайде де! Хайде де! Awesome! Yes, бе! О, това е супер трудно, бейби! Препоръчвам да играете по-левелите, защото те са най-забавни. И... не знам, специално за мен са най-забавни. Препоръчвам ви ги. За влезем пак в Awesome. В най-де. Уй, ейде! Ха, за малко. Не, това няма да се откам, докато не го минем. The fuck, е? The fuck, baby! Let's, baby! Oh, no. За какво не става? Аре. Голямо скачане, голямо нещо. О, не, бе, за какво не става, бе? Трябва, ще успея, няма начин. Това супер високо. 5 метра. Добре! О, yes, baby! Минахме го! Сега какво? Ще го мина? Хайде! Добре, влачи се. Да, колко това е високо е. Не, за какво се връщам назад? Добре, човек ще мина. Това много мило да мерите. Добре, сила толкова. Опитахме се. Явно е много трудно. Вече 3 минути играем само на това. Пого файт. О, това е много интересно. Не. Той няма смисъл да скачиш. Добре, менюто. Пого файт. Какви сте? Това е много яко. Добре, заболя го. В газа! Майко! В газа кинем с газа, бах ти городското! Май не мога да стана повече. Добре, отново това е много забавно. Вот. Добре, не го убих нищо. Сте ягодки, бе.
Бо, гърлото! Добре, нищо. Продължавам някакво друго. Perfect kill him. Да фак, бе? С главата го нападам. Магазин ме учили отново. Корема, майко. Брат в гръба, бейби. Бута... Как точно тук успяха, е. Айде, глава, точно началото. Как го бутнах само? Даже не съм... Това е много забавно. Продължавам някакво друго. По-глобал климп. О, мога да си избера. Пак с него ще си играем. Какво това? Това няма някакъв смисъл. Полуфайт. Те по всички полуфайт, но никаква битка. Опа, извинете. Добре, може би нещо ме удари. Хайде за... Победител. 21 секунди. Добре. По-годемо. Пак някакви глупости. Стоя. Да, бе, как да не го направя това? Що, ще стане ли? Не. То става само с това, където е... Да. Само стоя. Как? Чак тук успях просто. Ще го рестарна, защото... нещо. Пълен ретард! Да, здравейте, как да го мина? О, брутален скок! Тук как... Добре, бе, бейби, мина. Ето колко съм мина тук, гледайте. Много яко беше това ниво. Jump full. Това не е някаква логика, бе. Това... Истина ли? Как го правя? Хвана съм се. Симпос. Картечница, бейби! Чупих си ръката, това много е смешно. Пак това полуфайт. Моя... Как това е? Как можех да избера това? Добре, това... сега ще го прецакаме всички.
Ето го. Така, слизаме надолу. Майко, това не го очаквах. Може да слизаме надолу. Добре, само къс чупих. Това беше яко. Това беше много як завърших. Това трябваше да го... Добре, да го фаворити. Wrecking Ball. Охо, Wrecking Ball, това е яко. Пропусна. Добре. Да! Финала! What the fuck, бах якото. Много яко това беше. Така... Интересни нива са по-утото, не са ми специално любимите. Може да друг епизод ще играем на квиз. Опа, извинете. Така. The fuck? Какво? Уху! Чиста разбивалница. Аркио, това беше много яко. Това как го събори. Много опасно! Да. Как можах точно него е? Това е тотална ксапница. Пого джъмп и така. Ще ги изкараме додолу и така. Това? Това е супер лесно. Лице, къв скок. Не. Те невидими ли са? Какви са? Не знам. Да, аз го минах, маста. Как точно в финал се смачка главата? Да, финала. Това се беше очаквано, че го мина. Друго интересно, Jump Epic. JB, же съм бил сигурно, но нямам идея. Това си не подскок го минава, бе. Вижте, може да се чупа главата. Как? Да, фак, как минавам през това, бе? Да, фак! Тридесет секунди, много добро. Редвам го и
Pogo Fight Hard Hard. Но съм, че това ще играя. Аха! Добре, първо това да убием. Това е детенце, какво сладко. Как само повалих. Чупих по крака на горкото дете. Дай. Тук се разцепих. Това е наистина доста трудно. Бам! Това е много нецензурирано, как само с гъза го повалих. Може това ще ви е любимата част. Това не искате да знаете къде е влезна. Гледнете ми само. Глед сега. Ооо! Дай, вземам братата на главата ми падне. Едва мече ли? Какво е това, бе? Това е лудница, бе. Не, няма да се откажа от това. О, не! Главата го забодах. Гадно. Добре, последно го пробваме. Ооо, как го разминах само. Пак там ли? Ме гъждика. Това беше пълна картежница в главата. Как го заковах то само. Чат, майка. Не, това е много яко ниво. Да, бе. Ай, последно беше наистина. Брат в гъза, гадно. Айде, това беше. Хора, това беше от мен. Аз съм да ви кажа, че вече си имам Facebook страница. Ето тук съм мога да отворя. Не мога да отворя, ще има линк долу в описанието. Надявам се да се абонирате за мен в моят YouTube канал. И очаквайте следващото видео, което сигурно ще бъде на Need for Speed, нямам идея. Очаквам се още кога ще е на League of Legends. И така, отново напомня, ще има линк в описанието за моят YouTube канал, както и за моята нова Facebook страница. Ако я харесате, ще има много игри в нея. И това беше, до скоро.